Съм ви бързо, защото се прехвърляме към Светия Синод. Благоевци Целков е там на място и доколкото разбирам има изявление от духовниците. Нямаме в Синода. Това, че има някой някакво различно мнение, не значи разделение. Духа, който цари между членовете на Светия Синод, е духа на любовта, което негово светейшество ни постоянно ни учеше. Няма как да го унищожим този дух. А днес какво предстои на това заседание, митрополит Яков? Това е траурно заседание, което трябва да вземем решение как ще се разделиме с него светещо българския патриарх. Това е първото и най-важното, след това всичко останало. Така, това наистина е най-важното. Видяхте наживо в твоя ден на първите думи на един от митрополитите, митрополит Яков. И така, Лора, България влиза в траур, макар и неофициално обявен. Официалният траур ще бъде обявен, разбира се, тогава, когато е деня за поклонение през българският патриарх Неофит. Какво предстои днес в църквата? Траурно заседание на Светия Синод. Очакваме да започне в ранният следобята. То, за да могат всички митрополити да се съберат, да стигнат до синода в столицата. И на това траурно заседание то ще бъде ръководено от най-старшия митрополит в намаления състав на Светия Синод. Това е варненски и великопреславски митрополит Йоан. Той има ангажимент да организира опелото, погребението и поклонението пред българския патриарх. На него се пада да уведоми и всички държавни лидери, политически лица и поместните православни църкви. Тук идва и този любопитен детайл, че трябва по канон да бъде информиран, разбира се, и руския патриарх Кирил, той да присъства тук на поклонението. Любопитен детайл е да видим дали това ще се случи за първи път македонската църква, с която България през 2022 подобри своите отношения. Вече ще има официален свой представител по време на това поклонение, техният глава на църквата. И разбира се, Ярусалимската патриаршия също би трябвало да изпрати свой представител, но предвид войната не знаем дали това ще може да се случи. И след като се стигне до погребението, мястото за него ще бъде определено от последната воля на българския патриарх Неофит. Очакваме това да е Троянската света обител, тъй като там той е бил постриган за монах. Това е и мястото, което патриарх Неофит изключително много обичаше. Там може да бъде видян да пее на клира, заедно с другите певци, независимо, че беше патриарх и може само да оглавява службата, ако иска. Но патриарх Неофит беше и изключителен певец, казват най-добрия, най-ангелогласния въобще в България. И след това погребение, синода трябва да се събере, да избере свой временен наместник председател. Там нямаме ограничения за възрастта, може, например, да бъде избран някой от по-младите митрополити. След това започва и процедурата за избор. В нея могат да участват деветима митрополити според правилата, според устава на Българската православна църква. Важен детайл е, че онази част в устава, която говори за възрастта на митрополитите, е по-скоро пожелателна. Да не е по-млад от 50 години. Не е императивно казано да е над 50 години. Така че би могло да се стигне и до някой малко по-млад, стига да отговаря на друго важно изискване, да е поне 5 години митрополит и да е с добро име в църквата. Това е също един от важните мотиви, да е обединително име. Казвам всичко това, защото когато дядо Неофит беше русенски митрополит, никой не очакваше той да стане патриарх. Той имаше само един глас за наместник председател на Светия Синод, но после, след гласовете на епархийските избиратели, беше избран именно за патриарх. Оставаме пред Светия Синод и следим траурното заседание днес. Ще си позволя обаче, чуваш ли ме, ми кажи първо, за да съм спокойна, за да си говорим. Чуваш Чувам ли те. Ме? Чудесно. Понеже знам колко навътре си в темата, гледахме те и вчера в извънредните включвания в Нова. И общо взето разчитам на теб да наредим картината и в посока на тайминга. Ако, разбира се, това е възможно, с условността, че всичко тепърва ще бъде официално оповестено. Първо, днес очакваме ли да научим точната дата, на която ще се извърши поклонението пред българския патриарх Неофит от това траурно заседание? И второ, вероятно не днес, но като тайминг, кога да очакваме старт на тази процедура, в която ти каза 9 кандидати, така е, 10 ще се случи като възможност да участва също юли месец, ми разясниха на мен.
трима имаме като желаещи, вече показали своето желание да бъдат патриарси на България. Митрополит Гаврил, митрополит Йоан и митрополит Николай. Но тайминга ясен ли е? Тези трима митрополити, които визираш, наистина така представляват най-добре, ако можем да кажем, разделението в църквата, разпределението на митрополитите по техните разбирания относно вярата. Тайминга. Днес Светия Синод трябва да реши кога ще бъде поклонението пред българския патриарх. То трябва да се случи в патриарската катедрала Свети Александър Невски. Трябва да бъде предвидено нужното време, за да могат християните да го изпратят. Знаете, когато се сбогувахме с патриарх Максим, тук имаше дълга опашка от хора. Може би един ден няма да бъде достатъчен за това. Така че това е едното нещо, което трябва да бъде решено. Второто е, трябва да се пристъпи, разбира се, към погребение. И чак след това, вече когато премина погребението, синод да се събира и избира своя наместник председател, който пък трябва да организира изборите, да подготви списъците с епархийски избиратели, да се провери дали там няма някакви промени. Чисто човешки дори може някой да е починал, макар да е избран за епархийски избирател. И след това вече се влиза в тази процедура, спуска се списъка от тези 9-10 се избират трима, от които вече висшия клир гласува и избира. И това според устава трябва да стане в рамките на 4 месеца. Разбрах. Благодаря ти, Благо, за това, че се включи в ефира. Ние продължаваме да следим какво се случва при теб по отношение на това траурно заседание на Светия Синод. Ще те гледаме и в новините. Сега, уважаеми зрители,